Боби е там, на който аз викам Владо, по причини, кои станах известни на предния Варна Конф. Класифицира колко като дизайнера, който учи програмистите какво да правят. Казвам го, защото на една предишна презентация на колко каза, аз съм дизайнер, седна отворени терминал и почна да прави някакви неща с Git и Vim и така нататък, на които повечето програмисти гледаха и така. Колко е един доста усмихнат човек, винаги е в добро настроение. Много рядко съм го виждал ядосан. Толкова рядко, че не мога да повярвам на един надпис, който има в касичката в Initop. На касичката пише дари левче, за да не ти вземе колко 10. Доколкото знам, колко се още не е взел 10 лева от никой в Initop. Това означава, че ги е страх хората от мен. Така че внимавайте. Да, дарете пари на конференцията, за да не ги вземе колко от вас. После на вратата предизлезе всички. Също така, колко уникално мързалив, дори и се е кръстил на това свое property и ще остава той да ви разкаже повече за това. Здравейте, благодаря. Стефан, аз съм Коко, с малко повече. Искам да принеса малко две неща за предишни коментари в лекциите, за да не взимам нали, от лекциите на другите хора. За шифтовете въпроса, нали, който казах, че това е решен, беше станен въпроса, но въпросът с къстъм шифтове в Web Font е решен. И имаше интересна история, бях на Ampersand Conf Brighton в юни месец и Марк Болтън работи с CERN по техния сайт. И преди това имаше коментари, че Web шифтовете са много тежки, имат нали, 2 мегабайта шифт, това е толкова много. Той обясняваше как си говорил с инженерите в CERN и каза, нали, in CERN they have the internet. И ние, съответно, смях голям, той, no, seriously, they have the internet. Is pipe this big? The pipe for Europe goes through CERN. Да, инженерите са решили проблема, ето къде още 20 сървъра, няма проблем. Анекдот. От другото нещо, относно въпросите за дизайна и за дизайнът в браузъра, видимо този подход не е готин, ако дойде клиент и ти каже, искам ти дам 300 лева да ми направиш една визитка сайт. Това не става. Когато дойде един клиент, който има тонове съдържание или потенциално ще има тонове съдържание, дизайнването в браузъра и минаването според мен на първо да си разбере човек конструктората на съдържание, да си разбере как ще му работи сайта, след което вече може да правите чудеса в Photoshop. Първо имате практически функционални wireframe-ове, ако имате изработени HTML-и, и после дизайнера може да си прави каквото си знае. Но в началото на проекта клиента разбира какво му трябва, има съдържание и накрая това също спомага накрая на проекта, като свърши работата програмистите, фронтендерите, дизайнерите и казват ето ви сайта и клиентът след 10 дена да каже старт на проекта. А не свършва проекта, ето ви сайта на клиентите и клиентът след 6 месеца, аз още не съм готов с това съдържание, защото е адски много. Това е моя коментар. И така, да започнем с автоматизация. Тъй, ще говоря основно за лична автоматизация, за това как си автоматизирам работата. Тото ние работим с нали, машини, които могат да автоматизират и да ни помогнат съответно да правим това, което ни харесва. Така, малко повече аз какво върши и така нататък. Основно по цял ден съм Project Manager. Бях фронтендър поначало, после станах дизайнер, сега съм Project Manager. Общо взето, нали, всичко по-малко. Кое? Ами, да, може и така да се каже. Колегите нали, в офиса твърдят, че съм професионално мрънкало. И освен това, нали, помагам да развиваме лаба в София. Съм правител на съвет, помагам на Вода от началото и така нататък. Сега ежедневието ми е, че редактирам много документи, мъдря задачки, говоря с екипа в Лондон, защото сме отдалече, работя с много документи, нали, постоянно някакви най-различни работи. От време на време обаче се разбирам и с iOS проекти, правя дизайн за тях, менажирам други девелопери, трябва да генерирам файлове, дизайн файлове. Много неща, доста проекти, в смисъл за един човек 7 или 8 проекта са не малко, когато са истински проекти, постоянно трябва да сменяш между тях. И съответно доста различно естество. По един проект малко фронтенд, по друг проект малко дизайн, по трети проект само чист project management, task management, такива неща. Съответно, малко работата става нали, лудница. Когато има много работа и програмистът каже, ама чакай, оправи ми тук малко тази част да е червена на другия проект, аз съм отворил 6 прозореца, правя нещо и ми отнемат 5 минути да си затворя всичко, да отворя другия проект.
или да отворя другия проект, сега става тотално мазало, е три проекта едновременно, не знам кое къде какво стои. Съответно, аз реших да видя дали има някакъв начин да автоматизирам, да си помогна с тия неща и започна да мисля по този въпрос, как мога да си помогна. Сега, другото, което искам да кажа, защото видях, че е на английски, винаги съм се опитвал да превеждам всичко на български, ама общото сега успеваността е много ниска, затова този път не съм се опитвал. В този бранш сме, говорим много на английски, аз говоря по цял ден английски и, за съжаление, това е ситуацията. Ще опитам да минимизирам шльокавицата адски много, но все пак, нали, извинявайте предварително. И сега, колко от вас вършите нещо, в смисъл, няма значение какво работите, нали, програмирате, дизайнвате, общо взето отивате на работа и вършите някакви неща, те може да са малки във времето, обаче са еднакви. Нали, отнема ви 30 секунди да си отворите всички прозорци, да си отворите редактора, отидете в папката с проекта, да си заредите фотошопа, да си отворите файловете, едно и също всеки ден. Колко от вас го правят това нещо? Всички, нали? Малко или много, по един или друг начин, всички правим едно и също нещо на малки части от време, всеки ден. И сега, хубава, нали, да стане хубава презентация, трябва да има някакъв смисъл от цялата работа. Затова на моята презентация не е да ви дам решението на проблема, защото решението не е, нали, един човек не може да каже решението за всички. Всеки върши нещо различно. Идеята, много се надявам, до края на тази презентация, ви накараме да се замислите и по правилния начин да видите, да се опитате да идентифицирате кое точно ви губи адски много време или доста време, може да бъде автоматизирано и би било интересно да го автоматизирано. Защото ако не ви е интересно, няма смисъл. Една хубавата участие на автоматизацията е, че ви кара да чувствате, нали, много яко, защото отиш на работа, скачаш един бутон, всичко тръгва, аз почвам да работя. Просто се чувства, чувства се готино. Сега, малко предупреждение. Тук много хора сме макаджия, виждате как гледам, нали, PC-та, Linux и около мене. Та, опитвал съм се да минимизирам съдържанието на тази лекция, да бъде възможно най-малко свързана с маковете. Но съм се опитал, нали, знам ли съм успял. Надявам се да е полезно за всички, но да, аз ползвам Mac и нямам много желание да ме, но все пак може да ме убедите, нали, да пробвате да ме убедите да сменя, ако си мисля, че можете. Така, сега малко обяснения за автоматизацията. Нали, крайна сметка целта е щастливо мързелуване, увеличена производителност, защото не губиме време в глупости, едно и също нещо, не ни плащат, не знам на някой от вас плащат ли му просто да пише по клавиатурата. Нали, това е след Стефан каза, пишем с 10 пръста, не знам някой програмист да му плаща да пише бързо. Нали, също така не знам на някой дизайнер да му плащат, нали, да рисува много PSD-та на ден. Нали, колкото знам, нали, на всички ни плащат за качество, за свършена работа, която по някакъв друг начин, а не количествено, не се оценява количествено. Затова производителността, в смисъл всички тия основи, за които Стефан говори в началото, те са много важни, много удобни, но те ни помагат да си вършим работата, не са работата. И затова трябва да минимизираме загубеното време. За да може в 6 часа отидем да пием бира, вместо да седим и да работим. Другото нещо, което е също доста удобно и страничен ефект от автоматизацията е предвидимо ниво на качеството. Имате някакъв процес, автоматизирате си процеса и знаете, че компютъра винаги ще следва процеса. Нали, сега не искам да къмитвам, защото ме мързи, нещо друго. Ние сме мързеливи по принцип и време на време пропускаме някакви неща. И когато имате някакъв енфорснат процес от машина, компютъра да се грижи процеса да е стъпка по стъпка и да не изпускате нищо. Така, има, нали, много други готини неща, но да продължим нататък. Тъй, Радо каза, че няма безплатен обяд, аз смятам да, нали, да кажа, че има безплатен обяд, няма. Обядът не беше безплатен, просто организаторите са готини и са ни купили обяд. Много е хубаво, ще си автоматизираме процесите, обаче, нали, не е всичко перфектно. Тия процеси трябва да бъдат поддържани, някой се занимава с тях. Все пак трябва да има време, за да си автоматизираш процесите. Нали, отиваме утре, понеделник ще отидете на работа и цяло понеделник ще четете за автоматизация, вторник, сряда и четвъртък ще автоматизирате и в петък Project Manager ще ви пита какво стана, къде е работата. Ама аз тук автоматизирах едни процеси, нали, не става. Нали, има инвестиция, отнема време, интересно е, но, нали, не е само печало. Другото, което е, че не може да предвидите в повечето случаи, особено ако не знаете. Примерно, нали, както аз казах, аз съм фронтендър,
не пиша много баш скриптове, но трябваше да напиша баш скрипт, за да се автоматизирам някакви неща. Отнема време да научите нови инструменти. А другото, което е, че скриптовете, ако се опитате, ако почнете да ги ползвате по разни, нали, живи сървъри, потенциално могат да бъдат експлойтнати и да създадат проблем. И, нали, много други. От това са някои от проблемите. И сега с по-конкретни примери, които се надявам да са интересни за всички. Почвам от най-така общите неща. Аз без нещо, което не мога, са App Launchers. Аз, примерно, дока не ползвам. Няма менюта, няма файлова система, да се намериш апликейшн, четата, нали, да отидеш да кликнеш на иконката. Много е бавно. Отваряш си App Launcher, пишеш каквото искаш да стане и то става. Много е бързо. Сега, цялата следващата част на презентацията, идеята е, че това е за power user-и. Нали? Всички тук сме, знаем какво искаме да правим, знаем какво искаме компютъра да свърши. И ни трябва супер сложен GUI и да знаем, нали, да си търсим иконката сега какво искаме да свършим, той да ни каже компютъра. Затова ни трябва интерфейс. Трябва ни по-скоро бърз начин да накараме компютъра да свърши това, което ни искаме. Без да ни пречи. И затова App Launchers. Аз използвах Quicksilver на Mac пред много отдавна, след което ползвах само Spotlight-а, в момента ползвам Alfred и Alfred 2 е много як. Разгледайте го, има много готини неща. В смисъл, вътре в самия Alfred има не много готини неща за автоматизация допълнително, страхотни неща е. Но това са тези за Mac. Интересно е, някой може да пусне после в Twitter и по другите мрежи за Windows, за Linux, сигурен съм, че има такива решения. Следващото нещо е Window Management. Сега дека ще ви кажа, защо трябва да автоматизирам Window Management. За това. Нали, много хора ме питат, защо подяволите. Ами, аз прекарам адски много време, говорейки с колегите в Лондон, и като Project Manager, обикновено се занимавам винаги с минимум 3 документа. И е малко забавно да сменям между прозореца, който е чата, между 3-те документа, между календара, нещо такова. Никога не гледам в 4-те монитора едновременно, това е ясно. И обикновено по някой път наистина е объркващо, изключвам монитор, или това крайна сметка дърпам кабела, не работи. Но ситуацията е такава, че Mac до момента, следващата версия още го оправи, но е много зле да се оправя с мултипъл екрани, с много екрани. Съответно, в един момент ми трябваше поне някакво смислено нещо, което да менажира прозорците. И си намерих един апликейшн, който мога да сейва профили и казвам така, в този профил се казва работа, еди как си. Наименувам си го и той запазва всичките стейтове на всички прозорци по всички екрани. И отваря сутринно време с един скрипт, паля всички апликации, които ми трябва за това, което ще правя. И той автоматично хваща какво е запалено и разпределя по екраните. Готово. Али такъв тип автоматизация. Също така може да местя много лесно някой даден прозорец между различните екрани. И докато го местя, да му кажа с какъв размер да бъде и къде да е. Може да си настроите да кажете, с тази клавишна комбинация, премести го наляво и го направи 50% и го сложи отляво, нали, и долу въгъла. Е такива неща. Също така може да кажете директно, този прозорец искам от най-десния в най-левия екран. Или точно на определено число екран. Това звучи гадно, според мен. Мен ми звучеше гадно, че ще трябва да отделям време за нещо подобно. Но всъщност в момента, в който тези неща станат мускулна памет, спирате да мислите за тях и е супер удобно. А няма да търсите, нали, края на прозорчето, чакай сега да го разпъна, защото който е ползвал банк, знае, че е full, нали, full size, нали, няма такова нещо. Не е особено приятно. Така. Друго, Photoshop. Много кратко, нали, ще го кажа. Автоматизация в Photoshop. Аз също много мразя дизайнери, които ми дават един PSD файл, който е 645 леера, които нямат никаква структура. И като един, нали, фронтендър, как се реже? Примерно аз лично не свикнах да режа с слайсове. И обикновено, като не ти дадат PSD файл, който има слайсове в него, трябва да селектнеш нещо и да скриеш всички останали леери, да му кажеш cut и да си експортнеш картинката. Ами да, в момента, в който кажеш скри всичко останало, в този, нали, PSD файл има 625 леера, изведнъж губиш всякакъв контекст и като ги върнеш всички останало, става една каша. Всичко се вижда и не знаеш нищо за какво става въпрос. Така, едно бързо демо. Как се менажира това нещо? Това е един дизайн, който аз съм правил за iPhone application, който, нали, моята фирма правим, и аз ползвам Layer Compositions и Smart Objects. Това е супер удобно, защото независимо от колко много леери имаме, само ще го сложа пак на home screen,
колко много леяри имаме. Тук отстрани. Ние първо си имаме стейтове на тия леяри. Кой леяр се показва, как се показва. И ето имаме различни стейтове на цялото това нещо. Това защо е удобно? Сега, съвсем спокойно мога да отида в леяр, мога да кажа на тази картинка, да селект на леяра, да кажа скри всички останали леяри. Това е само картата в момента, това не беше добър. Ето, това е само картинката. Нали, мога да дойда тук, да си селектна картинката и да си отрежа. Нали. Обаче сега, ако кажа, искам show hide all others, вижте какво ще се получи. Два пъти. Хоп. Това не е особено приятно за работа. Сега обаче, понеже layer composition-ите пазят view, цъкам home screen, съм обратно в home screen. Статуса. Хубавото другото нещо на тези layer composition е, че пазят статуса на целия документ, виждат кой layer съществува, кой не. И това е, нали, от това не забравяйте празни леяри. В момента, в който кажеш на някой леяр из 30, от всички леяр композиционни страни получават по една warning иконка, управи си, нали, потенциално може да имаш проблем тук, да не се вижда някакви работи. Което кара хората, нали, дизайнерите да внимават какво правят. И сега, къде идва момента с автоматизацията? Всички тези леяр композиционни имат целият статус на application. Това е много удобно, защото на клиента иска има две неща. Ние като дизайнер работим от едната страна за програмиста, който трябва да дадем един сет от файлове, от друга страна на клиента, който трябва да дадем един сет от скриншоти, които показват всеки един стейт на този апликейшн. Което е доста трудно, по принцип, ако стандартния дизайн са ни папки, дупликация на леяри, за различните статуси и е лудница. Така, с Layer Composition просто отиваме на файл, scripts, Layer Comps to Files, и в, нали, download, тук съм си кръстил някакво име, казвам run. Добре. Така, демо. И Photoshop почва. Нали, и се отивате да пиете едно кафе. През това време машината работи вместо вас. Нали, отваряме. Така. Десктоп. Демо. Ето ги всичките снимки. Нали. И това спокойно вече може да го изпратите на клиента и да кажете ето ги всичките снимки и да си говорите, понеже те са... Даже фотошопа каза ОК. Нали. И може да понеже са номерирани. Нали. В момента обаждате се по скайп и си говорите 0014, еди какво си. Нали, и супер лесно, защото така е, че този леер, който най-отгоре, примерно, ето тук. Кога ли се показва? Да. Ето това нещо, което е отзаде. Всички тези неща са един обект в целия апликейшн. Следователно аз отивам на единствения леер, който е това нещо, променям цвета, сейвам, реекспортвам всичко и съм резкин на лапа за 10 минути. И съответно, ли, има, ако си направите един scratch файл, който избира всички елементи на дизайна, може просто по същия начин да кажете generate slices и да пратите 250 файла към, нали, изрязани файлчета към програмиста, да се оправя. Та, ето, може и фотошопа да се автоматизира и, нали, важното е човек да си знае работата. Така, това се ползва Smart Object, много удобно, за да може Smart Object-ите да са на различно място, както е един title bar, който се появява отдолу, отгоре и да се сменя само на едно място. Layer Composition се показах, Scratch файловете са от страната на девелоперите. Те описват всеки един елемент, нареждат се в една матрица такава и се правят слайсове, за да може да изгенерира лесно всички картинки, които трябва за програмирането, а не от страна на клиента. Така, Configuration and Setup. Сега, тук малко влизам в по-странната част и понеже като си говоря с приятели, фронтендери, дизайнери и така нататък, какво се случва, когато дизайнер чуе Shell Terminal? Нали, общо взето, нали, вие сте големия човек, нали, който си излиза от стаята. Аз не мога, аз не разбирам, най-безбавното ми е като кажа, нали, някой гид. Гид, не, терминал не мога, моля. Нали, смисъл, аз съм тъп, не мога, така звучи отстрани.
В крайна сметка, аз преглътнах, нали, тая част, взех да отворих и терминала, научих се да работя с Git, взех, че се научих да, нали, да ползвам и Shell-а за разни неща. В момента основно си ползвам Shell-а за навигация, нали, напред-назад. Нищо, че често отварям от Shell Photoshop, но така, това е малко затворен кръг. Та, аз съм си направил един .files проект в GitHub, който пазва цялата конфигурация, има едни скрипчета, които конфигурират OSX, след което конфигурират Git, Vim конфига, доста други неща, Homebrew е пакет менеджер на Mac-а, имам си един лист с пакети, които инсталира автоматично и плана е, това както съм написал, е work in progress. В един момент идеята е, че с една команда на чисто нова машина, в случая Mac, да пусна, нали, една команда в чисто нов shell, нали, която да ми качи всичките настройки, да ми дръпне нещата, да ми настрои Git-а, всичко и аз да почна да работя. Това е плана. И в момента, нали, работя. Това е едната част от настройките. Другата част е, че аз седнах и видях, че много често, когато започвам нов проект на WordPress или на, нали, Drupal, ми отнема половин час, не половин час, но 15-20 минути да сетъп на новия, нали, нова база, нов юзер на Apache, ново репозитори и всичко това. Нали. WordPress казва, имаме, нали, the famous 5-minute install, обаче никой не ти обяснява преди това, че трябва да направиш MySQL потребител, да имаш Apache, настройки и така нататък. Нали, WordPress много бързо се инсталира, обаче това го прави още по-бързо за мен. Всъщност какво прави? Един bar script сваля WordPress, инсталира го, понеже аз съм взел няколко решения, че винаги всичките сайтове ще се казват с едно име, смисъл няма да има, нали, в конзолата, проектът се казва с някакво име и му казвам Lazy WP install portfolio. Той си създава папка, създава си виртуален хост, конфигурира си виртуалния хост, проверява дали базата съществува и почва инсталира WordPress. Сваля последния WordPress, инсталира го, ползвам WPCLI, CLI, което е команден ред, дава ти в терминала достъп до всички функции на... дава достъп до всички функции на WordPress и може да инсталирате базата и всичко останало, може да конфигурирате и да инсталирате плагини от него и минава през цялата инсталация. И всъщност стигате до с активирана тема, готово за работа. Мога с 30 секунди по-късно да влезна в проекта и да почна да редактирам темата. С настроен SAS, компас и всичко, което ви трябва. Нали, с малко дописване на скриптовете може да си направите вашите специфики. Има ги в GitHub, може да ги погледнете. Съответно, имам същото нещо и за Drupal. Easy WP и стал Drupal. Там е още по-лесно, защото Druge, което е CLI за Drupal, е доста по-старо и доста по-развито. И сега, в един момент, след като направих тия скриптове, осъзнах, че имам процеса е запазен навсякъде и всичките проекти са с една и съща файлова структура, знам къде се намират, знам какво става. Имам и една, така наречена, нещо като база, която знам кой проект какъв е и къде се намира. И следващото нещо, което е Easy Project Switching. Идва някой програмист, нали, както казах, искам да направиш еди къде си. Затварям всички прозорци, нали, набирам се на клавиатурата на Command Q, всичко изчезва, отварям и терминал, Edit Project Name и съм си автоматизирал, използвам Consular, което е Terminal App Automation, и той почва да отваря прозорци, зарежда браузъри, отваря точно определените URL-та, пуска компас, проверява Git и съм готов да пиша. Нали. Нещо, което отнема 5 минути, може би, нали, смисъл да се тъпнем, да проверим дали всичко е наред, това отнема 3-4 секунди, за да запали, нали, машината, да запали всичко останало. Следващото нещо е Update All WordPress. Влизам поредния проект, обаче WordPress-а ми грами, не ми грами, нали, ми казва, тук има Update. Окей, едно скрипче, Lazy Update All, и то си минава през всичките 16 WordPress-а, които имам инсталирани и ги апдейтва с WPCLI, което, нали, си внимава, оправя си с базите автоматично и минава апдейтва всички проекти, които имам на машината. Същото нещо и за Drupal. Другото нещо е deployment. Сега, тук аз имам предвид deployment на ниво, да кажем, тестинг или стейджинг. Аз като говоря с клиенти, така нататък, идеята тук е да автоматизирам някакъв процес, който е по-скоро работен. Не говорим за някакви големи сървъри и така нататък. Аз използвам Git с post-receive hook от GitHub, когато къмитна в мастер бранча или в който било бранч, в момента, който къмитнете и пушнете файловете към GitHub, GitHub може да нотифицира някакъв друг URL, че това се е случило. И то получава данни къде е къмитнат кода.
Съответно, базирано на тия данни, може вие да правите нещо. В тази случая нотифицирам един deploy PHP файл, който взима информацията от GitHub, проверява какво се случва и пуска, в зависимост от това в кой бранч съм къмитнал, може да деплойне на различни места. Deploy SH може да се каже deploy test, deploy live, нали, на ваша отговорност. Аз тук имам допълнителна стъпка, освен git pull да взема новите промени. Изтривам всичките CSS файлове, ги генерирам наново през SAS. И това е с deployment. Така, сега, целта на мен е, че в един светъл ден всичко това нещо ще бъде, нали, development средата, ще бъде един VM, който ще се настроя през Puppet и, нали, за 15-20 минути, нали, без аз да пипам нищо, просто натискам един бутон, имам една готова VM машина, която става за девелопмент. С VM настройките, с всичко и няма значение какъв ми е лаптоп. Нали? И с какво работа. Та за заключение, това исках да кажа. В смисъл, погледнете точно къде, къде са ви таймсинковете, съжалявам пак за английския. Малко време отделете и може да постигнете доста така приятни резултати. Защото най-малкото, когато имате, особено когато ги чейните, когато покажа на някой в офиса, е тук виж сега как това ще направи това, натисне един бутон и после, нали, много е яко. Нали, се съседят страни хората и гледат, о, това е много добро. Нали, точно, нали, аз съм дизайнер. Така, в смисъл, това е, което иска да моля, дано да ви е било интересно. Баш скриптовете са в GitHub. Е тук, това е моя GitHub. Може да почете за WP CLI тук, Alfred 2 и който му е интересно и ползва Vim, аз съм моите конфизи. След супер много време, аз съм горд дизайнер, че имам собствен Vim конфиг и ползвам Git submodule. Благодаря. Имаме малко време за въпроси. Няма въпроси, изплашите. Има, да. Чакай. Взимам пари. Да, един друг дизайнер. Първо, поздравление за лекцията. Ако всички дизайнери бяха като тебе... въпросът ми е, каза в момента, когато се случваш в проектите, че отваряш браузър в определени адреси. С кой браузър работиш? С всички. То това е интересното, че можеш от нали, казваш на този браузър отвори това, на този браузър, наистина на всички браузъри, то отваря Safari, Firefox, Chrome. На Mac, съответно. Мисъл... Ама това е, смисъл, как става е въпрос? През терминал. В смисъл, той Mac има, в смисъл, повечето апликации... Можеш да му подадеш през командния ред, с кой... Да, можеш на Firefox да му кажеш на Firefox App. То по принцип другото, което е, че на Mac можеш да кажеш Open и му дадеш нещо и то, нали, то знае, как, мисъл, знае с каква програма да го отвори. Така че, първото нещо е Open е това URL и ще го отворя с дефолтния браузър на OS-а. След което вече има други начини. Има го в скриптовете, за да отвори Safari, Chrome и нали, и зависимо кой ти е дефолтния браузър. Ясно, това не беше въпроса. Освен това имаш и Apple Script на Mac-а, също имат Apple Script. Apple Script може да прави много неща. Колко по-скоро предложение от мен. Гледал ли си Vagrant? Не. Там имаш... виртуална машина, избираш си типа виртуална машина, която да използваш и има интеграция с Puppet. Точно това, което ти се надяваш. Ще го погледна. Погледни. Да, също подкрепям Vagrant, защото интеграцията му с Chef е много по-як. Така става, да. Други въпроси. Какво правим с най-големия TimeSync, Twitter, Facebook, социалните мрежи? Какво правим по тези въпроси? Ами, вижте, аз първото, което един приятел каза, че винаги съм имал съм така късмета да работя, както той си изрези, нали, да ходя по червеното килимче. И се надявам, че тук сме се събрали малко хора, дето мотивацията не е проблем. Ако си намират, нали, ако от гледна точка на бизнеса, защото аз, нали, също имам собствена фирма, ако може да намерите хора, с които сами да са мотивирани, това не е проблем. Момент, Skype дори да кажа, че Skype, нали, повечето хора, Skype, сега ще се чуя с приятелите, аз като видя Skype ме заболява главата, защото, нали, за мен Skype е свързан с клиенти. Въпрос на, как да кажа, дисциплина, мотивация и така нататък. Зависи от човека. Зависи от човека и ако наистина, в смисъл, от гледна точка на бизнеса, имаш 4 човека, които правят някакъв, нали, grunt work, и на тях проблема им е Twitter, нали, имаше
кой скоро беше твитнал, че в тяхната фирма, нали, Facebook, нали, Facebook зарежда Jobs.bg. Али, си се, и това е вариант, нали? Още един въпрос. Добре, благодарим на Коко. Коко!